Олеле. Сега му пратя въздух лекота. Айде бе, облак. Пак гръмни и да изпърдиш всичко. Да, не. Ще гърми. Ще гърми доста яко. Оу! Никога! Как ще украсим този облак? Пийци. След бира, а? Бирата праня. Айде бе, кога пак ще светне? Отбо. Ай, прасне, всичко изстреляме. Видя ли как гръмно, как светна? Гледай, какви фойерверки се бират. Интересно, че небето изглежда ясно. Ясно, вижте, ясно. И само гледай, Ясно. облачето и ти бити. Виж какво прави. Ити-бити. Гледай, такова явление няма да видите. Панчаун. Може да видите още веднъж само тук на село Романово. Други някъде са видели. Погледнете и сега гледай пак как ще светне. Айде бес. Ай, да. Само там светка. Виж никъде други. Само ти облачи. Само ти облачи е сърдито. На майка е сърдито, заради това е тук. Ето гледай сега, пак светни. Вижте го. Видяхте, бе? Да, бе. Вена, снимай го и отивай да ядеш риба. Аз не искам. Добре. Вилина обича риба. Що само той облак, бе? Айде бе, облак. Искам да дойде тук при нас. Ела, облаче, ела. Извикайте го да дойде при нас, облаче. Облаче, ела. Айде, дай такова. Облаче, ела. Ела при нас. Айде, ела. Небето на там е зелено. Видяхте ли го? Вау! Небето на там е зелено. И е светло! Една там вижте колко е мрачно. Ама то сега е 9 часа. Има някакъв дракон, не виждам някакъв дракон. Аре, биче, пак гръмни. Искам да дойде насам тук да удари една грамотевичка. Не. Не иде, къш. Не, къш. Тивай си на Шумен, айде. Чао. Що пак гърмиш, бе? Светна ли? Ау! Оле, два. Видяхте ли? Малеле, бале. Бре, ти там ще падеш, ма, Буцо, ела тук. Буцо. Буцо, ела сега гледай. Ако дойде насам, облачето никой да не се подпира на желязото. Що? Защото... Защо? Чувам нещо, чакай. Овцете! Тате, виж как свети там, бе? Как свети те в небето? Да! Видяхте ли го, приятели? Ти можеш едно друго облаче, тате. Къде? Нататък. То е същото. Не, ела. Тата, видя ли как на земята стана? Ела ти го покажа, ето тук, ела тук. Стой тук, виждаш? Да, и там гърми също. Сега гледай, там още едно облаче, виж. Ти нашето облаче много избухна. Да, искам да гледам моето. Ето, видя ли го този другия? Да. Много е мощен. Видя ли го? Да. Не съм виждал черницата. Бага си черницата. Да, тук ще излез навънка на пътя да го... Оле, кой ма стресна така, бе, Виляно? Излез навънка на пътя да го снимаш. Само че! Тате, елай ти да затвориш багажника. Де си, бе, ици-бици? Ама ако ма удари гръм? Няма да удари, бе. Овци прани.
овче да удари. Добре сега. Ааа! Взехте ли го? Дай напред малко още. Олеле. Хванеш и двата. И двете грамотеви. О! Се стреснах. Дай го засемеш, ще дай напред малко. О, свет на синьо! Не бе, напред по пътя, към пътя върви да. А. Там да не се почервичка. Естра. О, ти как след нас обаче. Ици бици, ко правиш бе? Ици бицки. Ай! Това облака много близо бе. Ици бици. Брейки малки и качвай да се гледа. Ици бици. Ици бици.